Снима се, нали? Ето е риба. Ето скобар ли е, такова са, как се казва, бе? Душ. Дет се казва не е шаран, не е таранка, не е мрянка, пичката ви матерна. Пичка му матерна, как се кажува, бе? Как казва, нали, да не каже, че се прави на интересен. Най-големият кеф в този живот е да можеш да си изпиш помикила водка. Да можеш една жена да я прегърнеш и да си изразиш любовта. Той брачет ми там, дето една се бръкнала в амджика, нали, в пиздата. Амджика е на турски, нали, той. А пък пизда на циганска. Ама няма значи такъв и менталитета, езика и както ще да е. Лепуси. Миришело на такос на риба. Като ти мирише на риба, цръцни си малко лимон, обърни я да ти пръцни два пъти, остай. Да я направиш кефа, да е така да се разтресат краката, а не да се правиш на такъв какъв нанеси. Алсана. Алсана на турски е нати сега. Пиян съм. И сега тук ми слънце, очима ми пече. Любов моя, нали ма снимаш? Слънце, очима ме пече. Какво да направя сега в този живот, освен да си хапна, да си пина и да се радвам на живота. А не искам да говоря глупости. Оставам този балък се казва на турски риба. Този балък оставам тук за... Мен си ще го офърля. За... Живи и здрави да сме, брачета, на 15 на Богородица. Брачет ми казва, вика, кетеба, вика, ке снимаш, вика, и ти една дума имаш. Батко, Круме, жив и здрав да си, никога няма да дойда на село, 43-4 годишен съм. Мамка му да еба, душата ме боли. Що да направя? Що да направи? Дето вика, то да се прави. Майка ми дет каза, не де говори такъв какъв не си, не се прави на такъв. Човек, аз като ги видя, направо душата ми се пали, бе. Бате, от все сърце, никога няма да дода, никога. Наистина. Никога няма да дода. Едно ме е срам. Едно, как да се изразя, бате? Обичам, обаче няма как да стане да дойда. И да дойде, какво да направи този пиение Ристо? Що ки направи? Виж как на вашия диалект говоря. Що ки направи? Тук имам една приятелка. Тази приятелка ще ме е за цял живот човек и да ударте, няма да ме е страх от старостта. Живи и здрави да сте, от сърце пожелавам, учите. Има някой, имат комплекси, че он му бил малечо кура, че му не бил здрав. Така ме зарадаха тези борци вашите деца от болница. Така ме зарадваха, такива руки имат, ръце. Такива ръце имат. И що да направи, бате? Що да направи? Като медуза съм. Ама фана ли човек пуска вода? Живи и здрави, учите венци чакат само дано да ни слънцето да не ме такова учите. Учите, воля ви най-висше на света, от все сърце. И тук има минава един ягуар. Гя борда, бе! Гя борда, викам на турски, ма няма, бе, братко. То му кажуваш на турски, то бега. Живе здраве, Кардигямо. Кардигямо инде, васта стана санасо.
Ето е, какво да кажа, бе, човек? Съвестта е най-важно. И тук от очима ми пече слънцето, ама ете, благодарен съм на Господ, виж как бе такова от очите. Ама очите са най-важни.